Отново съм тук, вашата Милка Дойчева, драги зрители. Днес ни е посетил много специален гост. Кой? Дядо Мраз! Точно така. Затова, преди да преминем към музикалният поздрав, е време за нашата новогодишна томбола. Да видим кой ще бъде късметлията тази година. И това е Стойчо Кръстев на 58 години от село Тъпчелещово. Честито на Стойчо! Ти печелиш бутилка Шардоне от Винекс Преслав. Аплодисменти за Стойчо! А сега, скъпи зрители и уважаеми гости, нека да вдигнем на здравица с пожелание за много успех, много здраве и благоденствие през новата 2025 година. А сега е време за музика! Вчера в детската градина ток удари двама, трима, две дечица веселушки, светят като кружки. Зън, светят като кружки. Зън, светят като кружки.